Хайде сега да разкрием тайните на Ковачевското кале. Знаеш ли, че под краката ни в момента лежи град, който е претърпял абсолютно всичко? От разцвета на Римската империя до опустошителните набези на хуните. Изглежда ми като тиха долина между две реки. Сигурна ли, че сме на правилното място? Абсолютно. Намираме се на Ковачевското кале, само на 5 км от град Попово. Първоначално Карел Шкорпил го нарича Ковачевско кале заради близостта му до село Ковачевец. Чакай, Шкорпил, бащата на българската археология. Значи място е известно отдавна. Известно е, но през 1990 година започва истинското проучване и това, което са открили, е напълно грандиозно. Вау! Виж тази стена колко е дебела. То тук едва ли е по-лесно да се влезе. Права се, над 3 метра е. Представи с 50 декара територия, опасна от такава здария. Имало е цели 17 кули, като повечето от тях са били с Ю-образна форма, а въглите кръгли. Ю-образни кули? Защо не квадратни? За по-добра защита и по-широк обсек на стрелците. Построени през 4 век, по времето на императорите Лициний I и Константин Велики. А знаеш ли как са пили вода? Не са чакали дъжд. Има ли са кладенци? Не, по-добре. Има ли са водопровод с глинени тръби, което е истинско инженерно чудо за времето си. Гледам тези камъни тук и си мисля, всичко е толкова масивно. Как е било разрушено? Тук става страшно. При разкопките на кула номер 3 археолозите откриват нещо смразяващо. Цели 3 скелета под руините. Война? Не, природа. Предполага се, че силно земетресение е срутило етажите на кулата върху хората вътре. Животът е бил опасен. Виж тези стълби тук. Защитниците са тичали към бойната площадка, докато долу всичко се е тресло. А тези овъглени гради и клинове, за които четох? Това са следи от пожар, Втората готска война, после хуните на Атила през 5 век. Крепостта е горяла поне 3 пъти. Насякъде е пълно с фрагменти от керамиди и пепел. Добре, стената е за войници, но имало и нормални хора, нали? Разбира се, имало е малък храм с целим. Забранен за външни хора. Там е стояла статията на божеството. Намирали са красиви каменни корнизи и розети. А как са пазарували? Имало ли е пазар? Намирали са монети от 29 римски и византийски владетели. Има монети от монетарници в Рим, Константинопол и Александрия. Дори монети на Филип II Македонски. Значи тук последно е имал живот през 6 век. Да, последните открити монети са от времето на император Юстин II, около 578 година. След това аварите и славяните слагат край на всичко. Днес Ковачевско кале ни разказва 3 истории. На ранният Рим, на оцеляването след хуните и на финалния залез на античността. Радвам се, че дойдохме. Не е просто камара камъни, а цяла библиотека от истории. Точно така. И най-хубавото е, че разкопките още продължават. Кой знае какво ще открият това лято? Елате и вие в Ковачевско кале. Историята ви чака!